ticket. Абе. Идиотка. Здравейте, приятели, добре в моя YouTube канал. Ние ще правим реакция на четвъртия епизод на Диви и щастливи. И красиви. Не са щастливи. Не са и красиви. С изключение на един-двама човека. Да. Преди да започнем, да ви напомня да ударите subscribe бутона, защото вече сме над 50 000, за което съм много благодарна. И напред към 100K. Напред. Сега. Много ме е интересно какво ще се случи. Има някакъв... Аз искам да огледам много. Много ми се гледа. Ти там не се виждаш много добре. Ей, тук ще дойда. Ей, така. Има някакъв тизър, който е много... Забъркващ мило. О, да. О, е. Айде да видим какво се случва. Ние сега какво ще бъдеш правим реакция на различна локация, хората. Много богати! Айде бе. Опа! Тичто! Тичто, газичто! Айде бе, каква тази музика те сте ми турили? Искам да бъде в горечи, която бъде турили. Много добре си представя на играта. Що се къпе с бански в ваната? Е, ти седно не знаеш, аз от ден едно първото момиче, по което ти дух, беше, че не се гледаха много с колегата. То сме зешната. Кой е всичките за жените? Майо. Сега дам наистина, че не си паснахте. И че имаме шанса да опознаем. Вълнуваш се днес като феща? Много се вълнувам, нямам търпение. Да, много харесвам изненадите. Аз мисля, че е нещо екстремно, нещо диво. О, вечерта сме на гоночна вечера. Ще е готино. Да. Ще се оправяме. Айде, ходим на сино, що мога такава остатък. Някаква изсъхнала, мишото не ползва вазелин. Бати си някой да купи вазелин на момчето. Де, повечето момчета са така. Ти си като кушата си съпъл. Много си романтична посреща с Симеон. И очаквам да си прекараме много добре. Със сигурност не мога да кажа, че Елена ми е разбила сърцето. Това, което се случи вчера, беше... Зърната му са като пеперони. Виж, това е по-голямо от това. Виж, това е по-малко. Верно! Верно е това зърно, хора, виждате ли, това зърно е по-голямо от това. А беше, гледала ли си, имаше една снимка на Фики. С една блуза, където зърното му беше излязъл. Излязъл. Не. Беше с една блуза на едно участие с такова мрежа. Както и да е, това няма значение. Защото това не е важно за Диви и красиви, ама какво е това пеперони, бе? Ядем са пица пеперони. Удар под кръста по-скоро, тъй като първия и втория ден споделихме доста емоции, доста неща заедно. Въпросът е, че поради факта, че тя имала проблем с неща свързани с хранителни разстройства, психика и така нататък, момичето просто е решило, че това нещо идва too much, смисъл готвени и така нататък. Макар че първия ден започна само за това да ми говори. Самата тя явно си има някакъв проблем и аз не искам да лъжиш, там да, да имам нещо общо с нея. Точно поради тази причина. Тя днес е така, утре по друг начин. Аз ясно заявих пред всички, че жената, която реално имам истински матч в предаването, ще се задържа до край. Тези, които са гледали внимателно, това ще им направи впечатление. Не искам Йоан и Николета да отпаднат толкова рано. И двамата са добри играчи. Колета? И смятам, че в момента не са в много добра позиция след вчерашните събития. Визирам проблемите на Йоан с Елена. И това, че Николета реално няма кой да избере на евентуален съвет за елиминации. Добре, чакай, уера да е мине. Искам да изкоментирам нещо, кое е съм. Хвале! Видя ли? Мен ме страх. Did you see? Мен ме страх, не. Тук.
Ама има гръб, бе. Е, има, тя е много здрава. Тя е много здрава. Тя май тренира. Тя май ще ни пребие. Със сигурност. Ама, хубаво е много начало. Кое е сонце на Рамсо? Ти е мога на вас. Пак нищо не се чува. Пак вечер има кримнация за жена. Ще се тръгваш. Нормално, защото е ромачка. Аз бих си дал да се затипна най-рано. За да ги поиграта, че няма да имам глас. Няма да имам глас. Е, добре, много добре, знаеш, че си първият ден, когато... Той има чулса на бузата. Се отдраха от тогава, всеки ден се получи повече сделки. Че е смисъл, ти видяш, че не е най-близкият ти. На Георги му вярвам, Йоан ми е под съмнение малко. Защото той, виждам го, разбрали сме се, обаче малко трябва да ми се докаже. А Георги вече го направи. Добре, виж, има два варианта. Жена ли имаш, ако е жена, ти ще не спасиш. Ако е мъж, аз ще сме се дадем. Ако не си дал своята, ще бъде. Абсолютно да. Абсолютно аз. То това е ясно, че ние прави. Бойко чисто стъпи. Да, абсолютно. Може и готвих стъпи. Не смятам, че може да има любов между Николета и Лан, защото са доста различни. Но за приятели със сигурност могат да продължат тук и след предаването. Много са ми различни. В смисъл, според мен типажа на Елан за жени не е Николета и обратното. Но тази сутрин дойде и каза, че съм бъдължал. Дали прича малко на Лешинге? Да, който аз... Ние го коментирахме с теб. Да, но писах, не го изкоментя. Да, не го изкоментирахме заедно с теб, да се насочи там. Да, аз ще го гледам. Аз говорих ми, но аз пише, ти си много тази публика, не си ми как играеш. Съм беше заблогиран. И той... Това ми харесва, че въпреки това, че аз съм шла и съм чистите към теб, ти после ходиш и пееш. Да, и заобщо не ми хареса. А ние го измислихме и той после говори на Дирбо Дубес, някой Дочи. Това не е Гучи. Какво е Дочи Кабан? Чакай, не го видях той. Това е Гучи. Това не е Гучи. А на какво е логото това? Брат, това не е логото на Гучи с това. Това е като Ейс, като панделка. Това не е оригинално. Да, ама и Гучи трябва да имитира. Е, имитира Гучи, по модел на Гучи, но това не е... Е, да бе, човек, аз не питам дали е оригинално или не, ти казвам, че... Аз не мисля, че това е Гучи, защото то е Ес това. Е, ето де? Не, не. Същото е, виж, не е същото, едно виж, Г и обърнато виж, Г. Виж, оригинала има разстояние между двете Г-та. А това няма ама, разстояние. Аз ти казвам, че оригинално, казвам ти, че на Гучи... Ще съм удавал, но... Но... Чакам да вкарате моя мъж. Къде е? Е, да. Аз съм София. Аз съм... Викаш, викаш да се направя, че мога да удължавам. Да, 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 да. Мачка на ние. И това, което направи с мен вчера, просто... Не, шо, не ме пьоми, е супер стабилен. Това беше... Това аз не искам. Това ще подпомнаш, независимо дали... Си хрипнеш, независимо дали останеш, на сигурност. А, да си да си отвън. И знаеш, че ще бъде на мен. Отвън, а... Това ще се намеше музикално чувство и... Да, не е стало всичко. Много ясно, стърпнах от това. Коалиция, да. Бих казвала, че има. Има. Има коалиция между мен, Йоан и Георги. Факт. Да, защото иначе няма кой да... Да. Един от тях ще отпадне като цяло. То няма какво да стане. То това е проблема, че ще се случат... А! Опа! Симо! Ето е точно да подпадна с Макса. Много се вълна. Какво ли са ни подготвили от Макарон БГ? Подготвил съм ли? Много яко! Това е по-яко от това! А това слага кола? Слага, разбира се. Да, да. После ще си дам. Много яко, ама ние ще скарам на тази тара. Я ще карам. Е, я ще карам. А, да много имаме. На това ще карам. Я ще карам. Песен. Вау, това си му... Защо карах някоя баба? Е, явно, то май е забавено от монтажа. Е, то, че е забавено, ама пак.
И ти какво очакваш да се обръща и да подскача с тая кола ли? Еми да, това така е тъпо. Смисъл, тук ще баири нещо, какъв той е прав път. Е, виж в полята, в сламата. Е, тук е много хубаво. Това къде е? До София, не, макар, това, че това е, нали, е снимано... То е снимано на морето, това не е в София. Е, виж го какъв е ухилен, бе. Виж го, виж го. Газар. И стил ама чула. Не, аре да караме, не такива. Стил чула се едно кара ламбо. Да дам ли още газ? Аре да не караме такива АТВ-та. В смисъл не бъги АТВ. След се заплъдим чу. О, пак почнаха тия музики на Браун и на дух чоколата, бе хора, бе. Аз направо не мога. Честно. Мисля, че нещо нарочно. Да, и аз така мисля. За да може да нема реакции. Ти какво си мислиш? Аз искам да ги видя как кара де. Ето толкова беше, какво си мислиш? Да, да тук беше. А, о, е, рекламата. Кремчета. Те изглеждат много яки и те са по принцип готини. И ние вкъщата ги рекламирахме. Те явно са някакви такива спонсори, дето постоянно спонсорират. Опа! Постатка. Предполагам, че Илан мисли, че говоря зад гърба му някакви неща и че... Мисля, че говоря зад гърба му някакви неща. Той от хаджата. В смисъл? Живее в хаджата. Не е вярно. Да, вярно е. Откъде знаеш? Защото всичките му тиктоци, които е навън, са на Герена. Дали бе? Да. Николай, от хачата! Се притеснявам и ревнувам от това, че няколко пъти говореше насаме с Симона и дори тръгна да я маже с защитното олио на басейна. Но всъщност аз изобщо не се притеснявам от него. Прекалено. И не мисля, че той ми е някакъв вид конкуренция. Значи не разбира това, което правя. Не означава, че трябва да ме нападат. В смисъл, всеки човек е различен. Аз не съм дошъл да се правя на някой и да се харесвам специално на някой. Какво ще стане? Според мен, тук Симона ще му каже, че не е прав. Да, и той ще се разсърди на нея. И единствените хора, които ще го харесват, са неговата коалиция от Николета и... Какво нещо? Просто много грозно е. Смисъл, защо другите очаква да са окей, пък той си позволява по този начин да се държи. И исках да те попитам един въпрос, да ми говориш честно. Позволява ли се да говори някакви неща, тъй като вие предполагам си говорите, постоянно сте заедно и така нататък? Едва ли не да се изтъкне на мой гръб? Не, в никакъв случай. Даже не те е споменавало пред мен. Yeah. Нищо лошо не е. Той тук е разочарован, защото е очаквал всичко да е както той си го мисли. Просто ми интересува да знам как да приема нещата, защото ние си на вчера от драго сърце. Ти казах, че ще ти направя хапването и донесох и за двамата сложих повече смисъл. Да, благодаря ти. Не съм да правя конфликт. Ами не, пред мен нищо не е показал, казал. Те изобщо даже се очудва много на това нещо, ми, защото... Не става. Защото е мъж на място. Това се случило днес или вчера? Ми, началото още. Което е най-тук. Смисъл, не съм предизвикал никой от мъжете с нищо, че това, да предизвикам това отношение, че дори... Всеки, който ме помоли... Е, това е да... Спре да се изкарваш жена. Без изобщо някакво отношение от тяхна страна. Както и аз. Без да искам. Мачо, какво ти? Да си говори с тях и да излиза с тях на някакви срещи. Обаче иначе, защо те им се свърдят? Не, той се оплаква от тая още. Не разбрали, че той още се оплаква от нея, колко е разочарован. И се произвих в някакви коментари от рода. Аз мисля, че ти ще си голяма кифо, аз мисля, че ти ще си голяма не знам си какво, пък ти си примерно супер готина. И точно това обяснява вчера и на Котсото, и на Ники, че просто вече до болка ми е омръзнало това нещо. Да го слушам, да се обяснявам, да се доказвам. И... Трудно е, когато изглеждаш така. Да. В смисъл, много е... Това е... винаги носиш негативно едно бреме, което... Просто си го носиш, да. Предизвикаш негативни емоции, без въобще да реално да има някаква основателна причина за това нещо. Тичто.
Ало... Как можеш да ходиш на басейн с токчета? Що, то се е басейн, ако е басейн партия, аз бих сложила басейн и токчета, в смисъл... Опа! Беше много забавно. Извинявай, че те хвърлих все пак. Прощавам ти. На мен не ми хареса. А? Лични граници. Добре, не. Лични граници. Лечите лични граници. Колко, какво искаш повече? Еми нищо, искам да не ме хвърлиш, когато ще кажа 50 пъти не. Е, аз чух... Аз чух само 49 дона. А, добре, съжалявам, последния ми съм казала достатъчно сега. Е, беше под вода. То само като съществува и някакъв такъв дразнещ. Само до мен не ме напрява. А, кавалере, джентълмене, и може би наистина единственото момче, което е с чисти намерения тук. Йордан е хлътнал души от ден едно, което не му влияе добре. Мале, много се надявам абсолютно никой, който гледа да не следва този пример за връзка. Защото аз дори не мога да го нарека връзка да без два дни. Ама абсолютно се надявам никой да не го следва. Пет човека седат на главата на Ина и обясняват как той е токсичен. Защо? И аз го обясних нощи. Защото те са супер готини и най-вероятно другите се притесняват, че те ще спечелят и затова го правят. Те пак тук карат на мелодия. Не, ще отвори вратата. Благодаря. Браво, браво. Имахме клонка. А, да. Той ме кара да се чувствам по-добре, отколкото се чувствах вчера. Беше забавно. Бих се радвала отново да прекараме време заедно и да имаме още такива срещи. По-забавен от Йоан. Виждаш ли, че пък... Според вас падането беше ли фейк? Да, виждам. Не беше... Май-дубен да се е случило и оператор не го е заснело и е бил я го повторете това пак, можеш ли да го направиш възможно най-естествено? Както го направи първия път, ама пъдни такова да го заснема. Според мен това се е случило 100%. Симеон определено е по-забавен от Йоан и успява да ме предразположи по-добре. Чувствам се по-спокойна в неговата компания. Обихме се от кеф, но много бървете с Атрета. И на нея също много я харесам, много добре спекарахме, почвам да я опознавам и на вечерята ще имам още възможности да я опозная. А те ще имаме вечеря. Виж какво му направи целя. Айде, качвай го. Погодаваме те. Прибираме. Какво ли правят другите в къщата? Нямам представа, сигурно са на басейна. На басейн, като се върнем, сигурно ще има два нови спектакъла. Цех балкански ще отвърва вътре. Няма любов, не намерих любов. О, не! О, не! Преупадна всичко, ала не намерих любов. Едно, две, три!
Видяли как е метнала? И това си дозу. И грима ей се разтече. Защо е с грим? Ичко ти си дала вече на друг. Докато мажех Симона се чувствах много добре. Беше ми много готино. Радвам се, че тя изяви желание да я намажа. И въпреки това, че първо трябваше Иоан да я маже, все пак аз си свърших моята работа и Иоан не я маза. Смятам, че съм спечелил Симона до толкова, доколкото тя да ми обръща внимание и да бъде около мен, но не мисля, че все още съм я спечелил по начин, по който тя да ме харесва и да изпитва истински чувства към мен. Чувствата ми към Стиляна на този етап все още са приятелски, с възможност за нещо повече. Със сигурност сме в процес на опознаване, но той е още в началото и макар че доста динамично се случват нещата. Ами, какво очаквам да споделя за себе си? По-скоро искам да преценя аз за мен дали тя играе. И за сега не ми изглежда, че играе, но не съм напълно убеден. Искам да я видя още в някои други моменти и в различни ситуации как би постъпила. Правильно. Единственото, което за момента мога да кажа, че ми липсва в отношенията с Ивайло, са страстта и по-страстните емоции, по-импулсивните действия и закачките, секта, захапванията, които са доста сладки в началото на абсолютно всички едни отношения. И винаги в началото, според мен, трябва да бъде по-страстно, нали? Да. Харесват ми отношенията, какви са ми с него, по-спокойни, че няма драма. И смятам, че така трябва да бъде една връзка, но в началото това, което трябва да ти пари, да ти гори отвътре и да седе като малки деца заедно, ми липсва. Мисля, че в някакъв момент може да ми умръзне, че може да искам някой друг или да влезе някой друг, който да ми хареса повече. Или вече съм си харесала някой. Просто някой друг. Ете, 100% ще вкарат още хора. Ма кога? Да. Но, според мен скоро ще има някакви изненади. Трябва да става драма и интрига, няма как да е само така. Може да ми е по-симпатичен визуално. Приятно ми е неговата компания, не ме напряга, адекватен е, мога да си говоря с него, забаване и като тяло си прекарам много добре, наистина. Аз малко знам за него. Не сме както са примерно Ина и Йордан. Те се карат супер много и имат си драмата. Ги харесваме. Пък при нас няма. Той е на Симона, ама той е, нищо не знаем за него. Не, че не го харесваме, просто е някакъв никакъв. Той няма никакъв. Защото нищо се развива покрай тях. Виж, че и те още няма в картинката. Подръвно. И Вайло, много си мил. И кавалер. Стиляна за мен е доста лудичка. Може би бих казал, че до някъде е много голяма противоположност на мен. Аз съм по-спокоен. И реално погледнато и това може би ме кара да продължавам с нея отношенията си. Интересно. Следващия ми ход към Стиляна е да седнем и да си уточним реално погледнато какво искаме един от друг. Да. Били са някакви не върни, са пак не ми харесва. Айде, ма изкарай си кошата от устата, давай пак. 100% е имало много опити за тази сцена, не знам, ми изглеждат брутално яко. Много си отиват обаче. Плата. И аз също. А, заповядай. Благодаря. Сечи се. Какво мислиш за срещата днес? Хареса ли ти? Добре беше. Скифих се повече, отколкото очаквах в принцип. Не е много мазна. На мен беше много забавно. Не, мокър ефект. Добър вечер. Добър вечер. Добър. Тази мокър ефект. Е, какво? Ресторант Варен Чайка Сузапо. Е, тя е залезе. Един страхотен сувенион, италиански. Ресторант Варен Чайка Сузапо и БНК Лайнс. Разбрах, че е ресторант Чайка. Колко пъти ще го кажеш? Това е видно за тази страхотна вечеря. Ама виж колко им е кринч. Забеляваш колко е кринч атмосферата в момента между тях двамата.
Те сидят да. И са гледат, се усмихват да. И тя някаква, ей, какво мислиш да се срещам? И сидят някакво супер стегнати. Великолепно. Обичаш. Андрю Тейт, изляки. Виж колко им е кринч. Само аз си, аз си мисля, че им е кринч. Погледни, а според мен и на двамата им е много кринч. Благодаря. Виж колко е спънат и как гледа. Спънете. Благодаря. Те напитят ресторан Белен Чайка. Благодаря. Съм. Верно ли е това? А добре, защо не дават какво говорят в момента? Нещото няма да дадат. В смисъл да дадат какво си говорят, а не така назабавено някаква турска мелодия. Иван, малко са разкрепени след като целих този балон. О, да. На втория път малко мушаваше гъката. Да, оправдава се, че е много студено и затова, но... Това оправдание е добре, че беше по... Но, сковано. Казвам ти, че имаме супер кринч. Мисля, не съм казвала се да се разплуят на тия... Като нас. Я, те кат... Опа. Ама... Те кат нас. Ама човек, това е седно сега, аз и така да седна. Доста интересен епизод. Ти какво мислиш? Интересен е, да. О, чак, че ме спрегърва. Беше по-притеснен и заради това не му се получи. А какво реалната дразнише толкова в него? Ами, той е доста суетен. Наистина е много красив, но е много суетен. Непрекъснатото стягане на мускулите пред огледалото и през нощта. Да се събудиш в 4 часа през нощта и да отидеш да се погледнеш в огледалото и да си легнеш отново. Не. За мен е малко повече. Тя е събудил след 4 часа през нощта, отишъл до туалета. Току-що имаш... Туалетен наистина е много красив. Имаш флашбек. Много суетен. Непрекъснатото стягане на мускулите пред огледалото и през нощта. Да се събудиш в 4 часа през нощта и да отидеш да се погледнеш в огледалото и да си легнеш отново. Не. За мен е малко повече. Тя е събудил се в 4 през нощта, отишъл до туалета, огледал се и се е върнал да спи. Точно така, да. А ти как? What the fuck? Ми кажеш за Рина и за Тея, как за ситуацията с тях двете? Ами, харесах Рина. Не съм много по-свясно момиче. Само, че малко се изданих с Тейчето, малко ми дойде повече. Какво направи? Какво направих? Ами... Подадох се на много лошо нещо. Арина през това време спи в стаята ни. Спинка ще... Да, надявам се да превъзмогнем тези сучки. Аз бих могла да го направя, но винаги ще си остана с едно на ум, че ти можеш да направиш същото и с мен. А познаваме с нея от 6 часа, нали, то да. Нямаше... Чак такава голяма връзка помежду ни. Даже второто име не знам. И все пак не знам дали мога да ти имам изцяло доверие. Това ще се покажеш с времето. Така е. Да хапим малко, искаш ли? Хайде, нека пробваме. Един от специалистите на ресторан Делен Чайка, филе от Попче. И чеснов сос. Благодаря. Приятен апетит. Каква ли ще е церемонията? Не го казвам. До вечера. Ами аз нямам представа, просто знам, че някой ще се тръгне. Едно момче повече и според мен просто момичетата ще ни избират и последния, който остане за мине, но ще видим. Ще видим какво ще стане. Но със сигурност най-много трябва да преценят Георги и Иван. Аз мисля, че всички момичета си имат партньор. Само Ники, Николета, тя трябва според мен да избере между тях двамата, така че ще бъде интересен избор. Мисля, че ще избере Георгия. Може би днес се направила това решение. Като се проверим, ще видим. То всичко може да се случи. Аз като гледам какви неща стават последните дни. И за завършик на страхотната вечер в ресторан Белян Чайка, чизкейк с зелени смокини. We get it! We get it! Белен Чайка.
Това е малко като рекламата в драма на Корни. В смисъл малко няма вече да отида в този ресторант. Не като рекламата в драма на Корни. Лошо ли ти е? Искаш ли Корни? Гладна ли си? Хапни си Корни и го държим 10 секунди пред камерата да фокусира и после... Обдояда ми си Корни. Благодаря. Приятел на петицу. Сигурно от много време. Йоланския, към коя ли съм сочи в момента? Ами, имам няколко, но всъщност няма много варианти. В принцип, той има варианти, ама те да ли го искат? Мисля, че вече всички разбраха, че доста суетени не им харесва на момичетата, поне според мен. Но виждам, че Ники е вариант, понеже тя още си няма партньор. Николета е най-мъжкото момиче и тя най-малко ще му стърпи простотиите. От разговорите ми с Йоан, тя е момичето, което той най-малко би си избрал. Той поне... беше жената. Ще почне да го бие с някакъв чехъл. Да, ще има. Какво правиш, а? Но ти ли стигнаха 3 часа да се оправиш? Айде, че начакат за вечеря! Айде! Е, казва, че не. Той разходител изобщо работи ли? Да, що? Не трябва да свети. Свети? Мята за най-малко привлекателно, точно заради това нейно качество. Е, доста... Точно заради това, да. Но има варианти за Симона. Понеже... Да, без Симона стават някакви неща. Говориха си, гледаха се. Пет пъп към са. Да, беше много вкусно, наистина. Въобще не искам да се вдаваме, а най-вкъм за церемонията. Хайде, нека да тръгнем. Хайде. Това е толкова крин, че сядаха два домата, една там нещо си и издаха и те през цялото време не се докоснаха. Той дори ни е хвана за ръката. Той не направи нещо. Еми, обаче двора е много як. Много ме кефи двора. Харесва ми басейна. Апа! Може би, не знам. Не ги карахме. Той ги кара, не ги кара. Ти се возеш. Да, се возех. Да. Малката Лудо ли кара? О, вечерята. На пристанището. Остата и знам, че се затворя. Няма бляваха някои мухи. Може сам да кара. Как кара? Това да питам откъде. Беше интересна вечера. Нека цял наистина спекахме много добре. Много се радвам, че... Успях да си взима наградата. Браво, заслужи си. Вие сте на време за церемонията. Ли време, да се ориентираме. Ай към церемонията. Време ли? Време. Ти нямаш търпение да изпреш. Какво ти е направила? Човек, спри да говориш за нея, защото ще дойде и ще припикам ти. Не мога да ти помогна там. В смисъл, ако дойде всяка друга, бих ти помогнала, но там просто най-шко, аз ще кажа най-шко оправи са. И ще изляза от стаята, защото и вече ще сме прибити. Сигурно без зъби и обезобразени. В смисъл, по-добре спри да говориш за нея, нищо ти е направило. Остави я, дай самичката. О, Клио, what's going on, Клио? Не мога да спра! Абе, според мен ума им дават дрехи. Защото си му видяли с какъв костюм беше. Ай, тичто! Е, може да се им казва, трябва да си вземе костюм. Добре дошли, успешни млади хора! А това е първата официална церемония на Диви и Красиви. Опа. Първата официална церемония. Да,
Много се радвам, че всички сте с настроение, обаче знам, че един конкретен човек трябва да е повече в настроение от другите. Еми един конкретен, той си заслужи така тази среща. Нека да се обърна към него да попитам. Оливия Джей. Да, дейто ще излиза с Оливия Джей Дион 2016 и ще ходят по някакви ралита с някакви BMW-те. Ще... Дали Дион е излизала с Оливия Джей? Дали Дион е излизала с Николета? Дали са сестри? Дали Оливия Джей го гледа? Дали Диона го гледа? Маре, много въпрос стана. Еми, как ви се срещата? Доволна ли си? Да, перфектно. Карахме АТВ-та, отидохме на романтична вечера. Щахте ли да се сближите? Да, мисля, че да. Добре, нека да попитаме все пак и женската страна на нещата. Как беше, Еленка? Да, мина много добре. Прекарах си страхотно. В крайна сметка, винаги излязла извън формата на среща с Симеон. Да, би излезла извън формата на среща с Симеон. Внимавай да не те шибне така, както мене ме шибна вчера с отбой. Е, така ме ударих по коляно. Опа, тук е Тея. Тея май не ще си дразни. Па домашна сега трябва да се види. Вече имаме първи личенки на скандали между вас. Мисля, че когато двама човека се кара... Ами чакай, Тея, рамо. Третия вечели. Имаме трета страна на нататата. Ти си в един любовен триъгълник. She's in love. Дали тя е влюбена? Дали той е влюбен? Дали ще стане рекламите? Ще разберете само след скромния дан от 2000 лея. Вече не. Аз след си има нова история. Излязах тактично от любовния триъгълник и... Влезна в друг. Влезнах в друг триъгълник. Кое да е така? Ти не си по-обичайте меско, обаче. Искаш да няма да има. Тук е сложни геометрична фигура. Само триъгълници. Да, кажи, кой е другият ъгъл? Ще разберете малко по-късно самата церемония. Сигурен ли си, че ще ми кажеш? Да. Кой е сам? Няма ли са друг избор? То няма избор, да. Жаров? Явяваме! Те се свети в кой. Открита! Тя е цяло бъде! Тя е много бъде! Това е любовно предаване и ще ви кажа малко за любовта. Любовта може да бъде нежна, но може да бъде и много трагична. Може да бъде сълтайна и много издевателствана върху вас. Може да бъде криле, може да бъде и потъпкана от някого. Забележ, колко е отчаяна. Виж, изобщо, вика, Ивка, няма ли да приключваш? Ама Ивка много добре си води. Ма тя значи не ще я махнат. Ми да, най-вероятно е подобно. Ние според мен няма да махнат на колете. Крилето. Крилето. Аз съм крилето. Все пак, любовта не може без привличане. Съпродайс, скъпи, съдуркурци. Кое е нещото, което ви привлича в другия пол? Тръпката, емоционалността, чувствителността в човека, отношението. И сексуалната енергия също. Кой според теб е с най-чиста сексуална енергия от мъжете тук? Няма как да отговоря на този въпрос, тъй като аз харесах няколко от мъжете, ако трябва да бъда честна. Добре, дай ми два. Така, и имам нужда да ги опозная, за да мога да усетя тази сексуална енергия, за която ме питате вие. Ти да усетите я. Ти колко по-сексуална енергия искаш да усетиш? Енергия винаги се разчита на първите няколко реплики. Да, и в първия ден усетих сексуална енергия към Симеон, но той постъпи после тапанарски, агресивно и също така постъпи като женски полов орган. Не знам дали тея ми са дразни, защото много ме харесва, но така... Слей! Речено, отсечено. И казах, че няма да съм с нея. Почнаха едни дръзги, които ескалираха в една нереалност, една парабола от нестабилен мозък, които излизат на повърхността по-често, отколкото трябва. Разкажи какво се случва с коляното ти? Ами всъщност всички пиехме заедно на барчето. Така той направи нещо, което за мен беше абсолютно странно. Ме направи в пълен шок и потрес и бях потресана от цялата ситуация. Николета. Как
както си стоим и си пием и наливаме шотове и човека изведнъж прави бам! Ето така, бам! Ето тук, ето тук, ето тук. И аз ударих в шкафа един път. И аз бях, моля, какво направи току-що? Смисъл, какво направи? Да, тук можеше да го върнат, да видим какво ще. Защо го направи това? И аз, ума ми не можеше да побере това нещо, откъде дойде, защото ние вече се бяхме разбрали с него. И беше абсолютно необяснимо. Аз какво те питах и какво ми разкърчаш? Неоправдан това нещо. Това, което тя каза, е доста далеч от истината и изпусна доста фактори в историята. И нямам горе-долу никакъв проблем с това, което каза. Мислиш ли, че ти си породила агресията у Симеон? Не мисля. Затова бях в тотален шок и потъс. Това е стара момчешка игра, доколкото знам. Да дърпаш момичето за плетките. Това ли е тук? Или? Защото чая не би слушах. Какво ще говори малко? Аз не сме в шок. То след глупост, не стъпва. Пълнаваме се. Глупост ли е? Ами да видим на камерата, ако е глупост. Бе? Според мен тя искаше... Бе? Сме оден едно, тя ми го каза. И когато на терасата се метна без гащи върху мене, тогава тя тотално ме загуби. Ти свали гащите! Ти свали гащите! Стой малко! Стой сега! Тя не се метна върху него, той излезе на един стол и тя просто седна върху него. Тя дори не е скочила, да кажа, да се метне. Да, и после и чули какво вика? Тя го е хванала и му каза си му, идвай в банята! Защо? Не, това, между другото, ако беше Николета, ще да го повярвам. Да, ако беше Николета. Да, това можех да го повярвам, ако беше Николета, ама как ще обясняваш, че тя сама си, един вид, сама си е свалила гащиките, всички видя се как ти ги свали надолу. Това не е едно лесно поведение. И да. Симона, кажи защо коляното на те излежа по този начин и защо така си се заиграл с нея? Защото тя седеше на барчето, на газена, както винаги един, как беше много опънат така. Ще го видим на камерите, да ми е така. Отзади. Той не знае какво да каже, милишкия, толкова е затъпен горкия, че направо да ги наведе. Добре. Предавам се. Тя се агресирай. Ама ние се разбрахме, тя не беше озовен към мен. Ние говорихме много приятелски. Няколко пъти дори преди това. И сега свидетели са, както и там, и много да го потвърдят. Че проявихме приятелски разговор, нали така? Разочарован съм. Нека да прекратим тук и сега спора. Най-добре. Ставя въпрос към вас, Болфи. Вярно ли е, че секс е най-хубав след Гриндал? Да, е вярно, да, точно така. Да, Рестов, тук признание ли имаме сега или? Имаше по-друга. Аз само искам да добавя, че няма как да се агресирам или да се ядосвам в мнението на човек, който не е по-добър от мен в нищо. Наистина, просто мнението няма как да го зачитам за нищо, няма как да му се ядосвам. Разочарован съм от постъпката ми. Принизих се твърде ниско от човек, от който не се вълнувам от мнението му и успя да ме събори и сам се свалих, наистина се свалих до абсолютната нула. А чакай ти, как опознав, кое съм по-добра от теб? Аз не искам да те опознавам, наистина. Видях достатъчно, няма намерение да говоря повече с тебе. Тогава защо го казваш това? Смисъл, ти нямаш факти за това. Май нищо последното ми изречение. Аз извинявам, но може ли да повториш? Да. Права. Вау! Аз с Симо съм отварена, тук защитавам Симо! Ама той... Стой малко! Той, освен че има диалект, той има и някакъв друг проблем с говора. Освен че има някакъв дефект. Да, и много не му се разбира, особено на тия микрофони, какво иска да каже. Мисля, тя не, че... Заради камерата. Еми, давай, ама... Виша, те е много ядосна. Смятам, че жените са по-чувствителни и че тя може би... Не, брат, всички седат. Смятам, че жените са по-чувствителни. Тя се смее, виж ги другите. Виша, не, тя се по-по смея. Е, не, ама и тази, другата е. Смятам, че жените са по-чувствителни и... че тя може би е направила постъпките си заради това, че отблъснах, но... Това по принцип със сигурност мога да се види, че тя са дразни, защото е отвърлена. Това да. Всяка една жена и аз да съм и аз ще се дразна с него и ще се качвам с него, като замислям. Ако, нали... Ама тя не... освен, че отвърлена, той обвини. Мисля, той обвини, че тя била виновна. И разбира се, че са дразни. Според мен тя си е правото да се закача с него. Не променя нещата. Нека да продължим към церемонията.
както казахме, в диви и красиви обичаме какво? Искреността. И който от вас не е искрен тази вечер, ще бъде посечен от голямата секира. Илане, според теб, кой е най-важното качество на една жена? И виж кой пише. Достоинството ѝ и да показва реално това, което чувства, това, което мисли и да не го прикрива. Коя според теб, от тук седящите, е най-достойна? Все още не ги познавам до такава степен. Може би съм останал леко разочарован, може би сме имали разминавания с първата жена, с която имахме така... Даже ние казваме името! Да, точно така. Николета! Е! Но в момента очевидно ще има друга дама, с която имах така моменти днес. Ще кажа по-късно коя е тя. Или Симона, или Николета. Симона. Това е, Симона, не мога да кажа на този етап коя е жената с най-силни качества. Те са коалиция вече. Демек, ако той не бъде избран от никоя, тя ще го избере. Мисля, че има стойностни жени и мисля, че по-натам ще ги видим и ще разберем, че наистина ги има. Защото виждам качества горе-долу у всяка една от тях. Горе-долу! Няма, няма стойностни жени при положение, че всяка една от нас притежава интелектуалните възможности да се докаже. Точно това казвам. Тя опита се да каже нещо. Кое за теб е най-важно? Според мен са пияни. Отношението. Какво трябва да бъде отношението на мъжа от теб? За алфа. Алфа. Кой от тук седящите мъже е най-алфа? От всичките тук най-седящи. Най-алфа. Тя е пияна. Пияна е. Тя е пияна. Тя е много пияна. Тя е много пияна. Тя е много пияна. Тя на това седи се хиля с Николета. Там се шушука. И ми какво да правя? Тя ще си какво си говори. Тя Николета не е нужда да е пияна, за да... Тъй цялото от тя дали ще е пияна или не. Най-сърнаш. Най-сърнаш. Игара, в моите наблюдения като хоти ли? Замисли се. Замисли се и според мен. Е, трудно е да уви. Може би имам други наблюдения от гледна точка на други двойки. За мен двойката, която най-много се подхожда, са Ина и Йордан. Е, тук е блага. Секунда сега, не говорим за Ина Йордан, говорим за твоите... За теб и твоя малко. Твоите неща, за мен най-подходящите е аз и Йордан. Майко, какво е пияна, тя за това Николета се смея. Тя и Йордан? Знам, че не е такова момиче изобщо. Забелязах, нали, че си пива повече. Това няма нищо лошо и аз пия повече. Но просто трябва да има на първо място. Както водещите питаха другите, какво едно момиче трябва да има за теб. Ще да кажа на първо място себе уважение. Смятам, че тя има такова, но няма граница на това нещо. Какво мислиш по този въпрос, Йордан? А Йордан е с майката. Чакай малко. Да, осраса. Кой Йордан? Йордан е оня, дето е досадния, дето е вече на контра. Да, и той е от коалицията, нали? Да. А Николета се шушука с тая през цялото време. А тя е пияна. И Николета знае, че е пияна. Дали? Дали става нещо тук, някаква схема? Дали? Е, тя Николета предпочита човек разберем. На схемите. Тя е Николета схемата. По този въпрос мисля, че тя си има право на избори. Не знам отстрани дали се личи, че наистина ми е проблема, не беше името. До някъде я познавате малко или много. Наистина проблема не беше в името. Реално погледна това се чувствам изложен. Да, бяхме излязли на среща с вино и малко бяхме пинали повече и се целунахме по устата. Нищо особено не е било. Какво смяташ за нейният отговор? Нейният отговор смятам, че тя си има право. Аз смятам, че трябва да си ида. Чакай бе, човече. Тя си има право на избор. Чакай бе, че трябва да си ида. Аз оценявам това предвид, нали, 4 дена сме били заедно и до някъде сме се опознавали. Не съм останал с... Май, мукни само малко или кротни се малко. Предвид, нали, 4 дена сме били заедно и до някъде сме се опознавали. Мукни само за малко. Да, тя и се кара. Ами тя тая е много пияна, бе, брат. Чувай.
Не съм останал с лоши впечатления, но това е един избор. Константин, за теб кое е най-важното качество в противоположния пол? За мен е спокойствие, разбирателство, търсене на комуникация. Напрегнах. Тъй като прекарваш доста време с тея, намираш ли тези качества в нея? Нито едно. Поне е искрен. Нито едно, но не ми пречи. Откривам нови неща за любовта тук. Започнал съм да изпитвам много силни чувства към нея. Мисля, че е рано да се говори за влюбване, но абсолютно си прилича на това. И от другата страна са притесненията, които имам, че това, което говорихме, все пак ние не сме с нея. Тя е постоянно купони, алкохол, да се случват неща, докато аз не съм такава натура. Малко да, малко. А кое толкова ти харесва в нея, че прекараш толкова време с нея? Емоционалността. Това ли е най-силното ти качество? Излага, очите. За трите дни, от които я познавам, това е нещото, което най-много ме зарежда с енергия и вдъхновение. Аз до голяма степен се репрезентирам с моята емоционалност. Коце, би ли могъл да живееш с тази емоционалност ежедневно? Да. Не. Със сигурност. Аз ще съм изкучен на нея. Ясно, че намирам за секс апилна, но това, че намирам за супер близки, ето през нощта вчера, като заспивах, през цялото време я гледах и ми беше супер мило тя да бъде до мен. Колкото повече го мисля, толкова е по-зле. Нека да преминем към следващата. Какво да прави мъжина, ти се оля тук под ляса? Мокри. Ами... Нямаше да се прави. Мотатка е. Която е Николета. Николета, готова ли си да ми дадеш едно нещо, което те привлича най-много в противоположния пол? Мъжественост, уважение, респект. Кой от тук седящите е... Тя описа себе си. Уважение, мъжественост, респект. И тя няма да каже да почне някакво изречение, примерно привлича мен и какво се реши тя директно. Мъжественост, уважение, респект. Редник, мирно! Жестен. Йоан. Йоан? Казах ли ти? Вау. Казах ти. Не, най-после директен отговор. Да, абсолютно. Да. Ето, не... Излага, просто това е коалиция, стратегия в момента. Какви лаши е най-мъжествени? Тя... Да, тя не го харесва изобщо. О, депутат, да тренеш отстрани, пък трябва ми още време, Йоан. Защо, Йоан? Време за губене. Защо, Йоан? Защото това е факт. Елена? Той има уважение. Той има уважение. Той има респект към женския пол. Това за мен е най-важното. Той е кавалер. За мен това са най-важните качества. Милата. Точка. Това, че отделя прекален... Е, тя сама си го прави. Може би не е... По внимание. За мен е никакъв проблем. Не, на мен не ми е проблем. Не, в никакъв... Обичаш ли суетни мъже? Аз съм суетна също. Кой от вас двамата е по-суетен? На кантар. Кой пита? Да, много е на кантар. Много е на кантар. Аз мога да кажа, може би съм аз, тъй като... Да, може ли да кажа? Може и изобявай думата. Аз мисля, че съм аз, тъй като все пак това е част от нещата, с които се занимавам, моята професия, така че съм задължен да бъда суетен, ако искам да поддържаме едно високо ниво. Симона, ти кое най-много цениш в противоположния пол? Аз чакам да е малко по-реалистично. Аз ценя грижата, вниманието и спокойствието. Грижовност и спокойствие. Това са нещата, които винаги съм искала и винаги са ми липсвали обаче. В момента липсват ли? Не. В момента не ти липсват? Не. Кой ти ги предоставя? Боже. Ники. Браво, Ники. Той е изключително спокоен и внимателен и грижовен, така че аз съм щастлива с избора, който си направила и продължавам с него. Поред мен един мъж, за да ме спечели, трябва да... За мен е много важна грижата към мен. Чето от това към време, да виждам, че този мъж наистина отделя времето си за мен, че ме гледа, че буквално не ме изпуска от очи, как почти той прави между другото. Той се движи в много права линия в момента. За момента никъде не е стъпил на криво и то това си личи, защото той ако стъпи на криво, веднага ще се чуе в цялата вила. Аз се гледам, но просто...
окей. Другото нещо, което е много важно за мен, сега тук няма как да изпъкне това като момент, но е много важно мъжа да живее някакси, да бъде съпричастен с моите проблеми. Когато аз имам нужда от нещо, той да бъде... Тига, бе, брат, казах, и да ми помогне. Като и за нас. Имаме тук нещо пеперони, фърче. Има ли пеперони, Ваники? Ами, има в пеперони. Охай, да. Че не го харесвам. Кой? Кой качество? Най-много цениш противоположния пол. Ценя много да ми се спазват личните граници. Държи се добре с това. Добре, приемам го това. Кой според теб изглежда най-много като човек, който се спазва? Йордан, въпреки че не ги спазва винаги. Ще се научи. И това е най-добрия матч. Малко спазването с личните граници ми звучи като митничар. Знаеш кой ще отпадне? Тази, където се напила мис Гранди, тя каза Йоан, Йордан. Те я нацакаха. Знаеш, че Николета я прецака току-що, за да отпадне тя. Човек, Николета много тактично. Николета е много умна. Николета е много умна, казвам ти. Човек. Те си шушукаха през цялото време. В момента тя от нищото, без да, да дори да си е говорила тя с тоя... Тя никога не си е говорила с него, каза Йоан. Йордан. Йордан също. Да. Тя отпада. Николета... И сигурно ще се разреве, защото е пияна. Или ще стане. Николета е виновна. Аз съм сигурна, че тя е виновна. Малко ми е странно, че го посочваш с него, след като ти му казва в лицето, че не го харесваш. А какво ли аз е казала Николета, за да можеш да избере Йордан, а не този, с който беше на среща? Защото тя е уния, с който беше на среща, си го харесваше, в смисъл. 100% е казала нещо, Йордан те харесва, Йордан има нещо към тебе и тя затова го е казала. Не знам, макар че, много е странно, тя беше определена за друг човек, в смисъл тя си беше избрала уния другия. Да бе. Не го харесвам, аз казвам, че не съм готова за отношение. А за какво си готова? С Йордан. За приключения. Да, да го позная и да му дам шанс, ако видя, че си заслужава. И ако видя, че ми спазва личната граница. Николета, как се обаждаш, той има... Тига да има търпение. Ще се бориш ли? Е, да го ясно да не изтърпи нещо да кажа. Да, пеше да прокупаеш това. Да. Добър купач. Ами той не е. Да, да, определено. Се търпва най-вече ми избора. Мислиш ли, че Ина би била на 100% искрена с теб? Ама чакай малко. От начало до края. Той трябва да стригне мъж. Не е жена. Тя стръгна рускинята. Трябва да стръгне някой от мъжете. И най-вероятно не ще... Не се знае. Не се знае май. И най-вероятно ще той, дето беше с тази очилата. Най-вероятно ще той, където тя не го избра. Защото него... Е... Какво би искал да я попиташ, а никога не... така и не си успял до момента да я питаш и сега тя би ти отговорила 100% искрено. Мене наистина ме интересува най-вече. Това дето ми дава шанс. Защо ти давам шанс? То искам, аз го обясних на... Кой бях ти? Песни. Тя още по-дълно мисли. Тя искам да прекрача границата и да се опитам да си влюбя отново. И да имаш някаква травма. Най-вероятно. Чак, травма. И да, имам да. Да, разкажи ни малко повече. Разведена съм. А, достатъчно ли? Не, не се получиха нещата, поради причина, че не, нямахме доверие един към друг и в характерите ни имаше много огън. Пожар. Как трябва да протече една раздяла според теб? Като млад. Как? Нормално. Да седна, да се отворим, да си кажем, но не се получават тези неща. Сега да се продължи по пътя. Би ли се омъжила пак? Мама каза, че е разведен. Кажи ли се да, ще ли има да ти кажа? Но да. Йордана, ти би ли искал брак? Да. А би ли имал жена, която има хитъл? Не ми изглежда на човек, който иска брак. Че съм се замислял. Пред мен е този, ако приятелката му докара... смисъл, ако той има приятелка в тях, и тя му е сготвила вечеря и загасила навсякъде и запалила свещи. Той ще влезе и ще каже, а, какво загасила тук, ама пари за ток ли няма? И ще духне свещи. Сигурна съм, че е точно такъв типаш мъж. Да клевам се. Стига, бе. Буквално не ми дава никакъв вайб на такъв човек, който има капка романтика в него. Капка такова, да знае как
какво харесва наистина една жена? И това ще видим по-натам. Да, бе, ама до това, което видяхме, той само спори с жени, само им е на контра и само противоречи, той нищо друго. Той с нито една жена не съгласи на нейното мнение, нали? Да, да, да. Дори той не е длъжен да съглася с тяхното мнение, ама да го приеме. Нали, приемам ти мнението, ме не го уважавам. Който както. Бих, наистина бих. Единственото, което ме е притесняло, е факта, че тя си е живяла нещата, които бих си ме живяла с някакъв. И не знам дали би изпитала същото нещо по същия начин. Но на мен не ми пречи детето. То няма никаква вина в цялото. Да, бе. И според мен е заслужава да получи. За тези, които забравиха, той каза, че тя има дете и има багаж. Тя е майка и се оплакваше на Симо, там на диванчето, като някой женичка. Точно сега в... Някоя. В момента си противоречи. Повта. Нека първо да спечелим диви и красиви, нали така? Нека да започнем от тях. Добре, искам да благодаря на всеки един от вас, че беше тотално искрен. Както ви казахме обаче, неискреността се наказва. Сега боговете на Диви и Красивище преценят кой от вас е бил най-неискрен. Нека да се помолим всички на боговете, за да може да се спусне името на най-неискрения от тях. Нека да... Ръце? Най-неискрения е... Вие съгласни ли сте? Не, не, не. Никакъв случай. Боговете сигурно са по... Мила пуст! Какво? Не, изкрадива е... Вие съгласни ли сте? Не, не, не. Никакъв случай. Боговете сигурно са по-удели. Аз смятам, че най-неискреният човек е до котето. Да. Аз мисля, да, че това е най-неискреният човек, лично. За лично аз, моите богове, така ми казват. Трябва да ви покажем как работи всъщност Диви и Красиви. Готови ли сте за кутия пълна слайми? Да. А така, в нашото ковчеже има ни гривнички. Гривничките на Айсталто. Те са 6. Те са спечелени на една игра. Една игра, която всички се запознахте вчера. И съответно един уникално голям къстъплие, Георги, ти успя да загубиш. Съответно си си най-калповия купидон. И за най-калповия купидон няма гривни. Няма. Всеки един от вас обаче ще има гривна. Тази гривна всъщност символизира живота от Диви и Красиви. Тези гривни символизират животът на противоположния пол. Сега всеки един от вас, драги мои стрелци, ще има по една гривна. По една гривна, която ще подари на своята избранница. Един вид ще я спаси. Но дали всеки един от вас ще има гривна? Вече знаем за един, който няма гривна. Може би най-неискрено, също няма да има гривна. Как мислиш? Какво ще е твоето наказание? Нямам представа. Страх ли те? Не. Някой би било било страх, ако не е бил искрен. Аз съм бил искрен. Знам кой не е бил искрен. Добре. Добре. Трябва ми да започвам също с първият човек, който вече са спечели гривната и вече направи. Брат, ще намери ти стани. Тя не харесва Йоан. Какво вика Йоан? Сила клас и респект, бавте. Какво беше казала там? Уважение. Мъжественост, уважение, респект. Николет. Да. Николет. Да. И направи своя избор още на играта. Може да го покажеш официално и сега. Да те питам, очакваш ли го малко? Очаква го, разбира се. Да. Тя милата е... Кой да бъде втори? Мила. Как мислиш? Кой да бъде втори? Кой да бъде втори? Кой да бъде втори? Кой да бъде втори? Айде, чакат да кажат. Нека втори бъде Ивайло. Аз ще помисля малко. А, добре, аз да нека му гриви. Ивайло, ли ще помисля? Да. Всички пием, всички се забавляваме. Тата, аз осрана истина. Всички сме се, да... Сме жаргонно казвам, нокаутирали. Разочарован съм до някъде. От себе съм разочарован и от нея съм разочарован до някъде. Защото знам, че реално погледнато... Говорката, че на... Приказката, че на пиян човек, каквото каже си му от сърце, е чувал ли си? Да, че като си пиян говориш и най-много иска. Да. Според мен не го харесва. Добър човек. Се изцепи. Но всеки човек си има недостатъци. А с някои недостатъци не мога да се примиря и аз като един нормален човек. Може би тя ще каже за мен, че моят недостатък е, че съм скучен.
Ще помислиш? Да. Той си развоен или разстроен? Дали мога да бъда душевен усмирител? Според мен можеш. Смяла? Мой избор е Стеляна, защото има доста работи да си говорим и смятам, че като цяло мога да се справям. Защо го позволява това нещо да записва, като е толкова пияна, бе? Браво, Ивайло! Въпросът е дали ще искам. Честето, Стиляна, и ти си спасена днес. Имунизира. Ивайло ми става гледа. Ивайло? Много има да си говорите с Стиляна. Много работа имаме да си говорим и да се уточним. Какво смятаме да правим от тук нататък? Според теб, един мъж и той иска да бъде преподавател, може да бъде. Ако няма това желание и може би нуждите да бъде, няма да. Ти би ли бил преподавател? Бих се опитал да бъда. Браво, много силно. Това е много по-голяма искра, според мен. Да? Не, случава да имаше гривна да даш. Кой да бъде номер 3? Кой да бъде? Айде, нека бъде Йоан този път. Айде. Тя нещо казва, бъде разбрах. Тази гривна може да спечели много ръков. Мерси. Мерси, бате мазна! И ще ми отговоря даш. О, не! Първо може ли да отговори след това? Да. Разбира се, да. Айде, Фики. Моя избор тази вечер ще бъде Николета. И сега ще ви отговоря защо. Въпреки първия ден, в който... тъй като аз вече показах и направих част от своя избор, както и го заявих след това, но нещата не се получиха. Въпреки лошото ми държание към нея и това, че имахме пререкание, след това доста така... проведохме готини разговори, тя ми прости грубото държание, макар че не беше незаслужено. Абсолютно така. И точно поради тази причина ще я дам на нея. Това е фейк. Това е моето. Това е фейк. Това е фейк. Диви красивия фейк. Да, Николета бати цяло. Как може да го допуска това нещо? Смисъл, нали влизат за любов? Кой знае колко още хора, които наистина са търсили любов и са били готови на всичко, са били отрязани да влязат. За някакви коалиции. Това са акции. И двамата не се харесва. Да, така. А защо не даде грива на Симона, след като вчера изведе на среща на тераса? По-скоро беше разговор, тъй като Симона е заета. Още първия ден имах симпатии към нея и Елена, както и двете са запознати. И поради факта, че аз направих свой избор, както и го заявих на играта с Лъка, че реално искам да застана зад избора си и на два момента се може би държах грубо и просто исках да проведа този разговор, а тя пък от своя страна ме изслуша и ме прием напълно, за което изхвалям шапка и благодаря за това. Днеска също си говорихме доста и мисля, че доста готин и интересен човек също. И лъжеш. Добра дама, както и Николета, така и Симон. Какво потихна твоето желание за разговор с Симон? Мазането с крем. Разговора беше с мазане с крем. Ама това не е истинно. Защо не е истинно? Защото мазането с крем беше след среща. Да. Няма нищо. А за срещата казах вече. Срещата беше вечерта. Просто имах неизказани неща, които ги изказах. Да, но те питаха какво предизвиква. Какво предизвиква жена ти за разговор с Симон? Аз казах какво? Мазането с крем. Не. Абе, много е такъв някакъв много странен начин на говорене, на движение, на маниер. Обаче пък е вълъж, защото мъжки постъпва, разбираш? В смисъл, защития. Сега можеш, ако беше Симон, виж го как седи са кикоти, ако беше Симон в тази ситуация, щеше да мълчи и да гледа сер как... Той би искал просто да й намажи бомбите. Видиш ли, не се е случило нищо преди това и той изобщо не е искал и не е искал да са мачни с нея и виж как се застъпва. Аз много харесвам такова поведение. Смисъл, когато харесваш някой, трябва да застъпваш за някой. Мазането с крем беше днес, а вечерта, когато я изведох, отговорих какво
първоначалните ми симпатии, които бяха към нея и Елена, може би на моменти леко дистанцираното ми и грубото ми отношение към нея. Просто исках да изговоря тези неща и тя ме прие и слушаме, даде ми съвет, попитаме за Елена. Аз си разказах ситуацията с Елена и реално имах неизяснени неща, но по принцип също така комуникацията с нея ми е приятна. Йоан, излезеш ми разстроен. Изобщо не съм разстроен. Първия ден аз ясно показах и дадох заявка, че когато имам матч, когато си допадна с някой, аз ще държа на него. Mm-hmm. В нашата ситуация това, с Елена, нещата... Това избрани колета... Правиш коалиция. Правиш коалиция, опита се с Симона, защото държиш на жената, която избра, защото тя ти каза, че не е приятно да си толкова суетен. Постоянно и да го говориш и ти се изкараш жертва в това нещо. Той, тя след като му каза това нещо, не стана гадно, тя се разстрои и си тръгна. И той след това дори не се опита да говори с нея. През цялото време. Не, те после говориха и той обвини, че нали, тя е един вид... Ама говориха, не него... говориха ли пред другите? Не, говориха сами, не помниш ли? Не. Не се получиха и просто това са последиците от това. Все пак това е такъв тип реалити, че ние не можем за един, два или три дни да бъдем на 100% сигурни, дали човекът... Аз ако съм на място на това момиче, където рева, и в момента го слушам това, директно ще стана. И ще му забия такъв цигански шамар. Дейте, се правилният човек. И според мен наистина подхода и стратегията ми не бяха на... Не, има драма, брат. Нищо не се случи пак. Много скучен епизод. Не, сега ще видим кой ще отпадне. Има още... Кой ще отпадне? Правилно. Но времето ще покаже всъщност кой с кого е перфектния избор. Николета, ти как промени отношението си към него, защото ви имахте конфликт? Разбрахме се. Как се разбрахте? Как се разбрахме ли, искаш да ти кажа? Да. Той се извини. И беше кавалер, и беше джентълмен. Това за мен е много важно. И на мен ми хареса това, че той наистина, той мъж на 31 ли беше, извинявай? Да. Даде шанс на момиче, което... Така... Той ще даде на Тео, той даде. Той ще даде на Симона, Симона ще вземе. Добре, дай да ви ме. Остават Ричи и той чак сега. Това на нея. Симо? Не. Симо вече и даде на нея. Той ще отпадне. Кой е Ричито? Да. Той ще отпадне. Дале? Той с кой е? По-малко от него. Беше Николета в началото. Беше той шпан. Но той застана зад неговия избор. За мен това беше наистина достойно за уважение. И той... Това не е достойно за уважение. Неговия избор в началото си беше мацката с сините очи. Ама мани, това какво говорят, всичко е фейк. Това не ми хареса, че е толкова фейк, бе. Те си наговориха от преди. Да с нея до края. Това е факт. Наистина му верен за това. Но не винаги си... Добре, като жена, жените не сме толкова просто създания. Тая жена сега... Николета е много умна. Каквато и да е, тя е много хитра. И тя в момента осъзнава какво случва. Разбереш, тя осъзнава какво прави. И да. Осъзнава, че тя любов от него не може да вземе. Той се пробва с тая. Много е суетен. Изкара с жертва. После, като някой... лека жена, така да го кажа, да не се изразявам грубо, оти при Симона само и само като удавник за сламка, разбираш ли? Драпа, за да остане човек. Да. Драпа, за да остане и тя го вижда и тя иска да остане. Това, и тя няма... Да, затова и аз на теб ще ти дам шанс. Заради това нещо. Това камъка ще мелят ли брашно? Ще видим. Ще бъде интересно. Абсолютно. Ако не друго. То вече е. Нали? Абсолютно. Гледай, тази вече. Де е трети? Ами рибната? Давай, айде ти да дадеш една. Ники? Да? Бих искала да те попитам, на кого ще дадеш тази прекрасна грива от Айсталт? На Симона. На Симона? Да. Да повярвай? Благодаря. Това значи да те иммунизираш, запазиш, крепваш, закриляш, по всякакъв начин. Да.
абсолютно не очаквам. Мразна Николета паче! Мисля, че нашите отношения в момента са доста устойчиви. Брат, тя прави. Аз не мисля, че е по-добрено в тегърната компания. Ще стане палци на тега. Аз са кича. Е човек, който май няма много смисъл да го спитава, но все пак Йордан. И на кога ще дадеш твоята гривна? Можеш да го на... Чувства... Върна го! Перфектния избор. Върна го! Ники? Да? Пихиш? Да. Мисля, че нашите отношения в момента са доста устойчиви. И аз не мисля, че съм одобрено в неговата компания. Искаме палци да е така. Искаме палци. Следващият е човек, който май няма много смисъл да го питава, но все пак Йордан. Ай, и на кога ще дадеш твоята гривна? На най-огнената жена за мен е Ина. Топ. За това! Браво. Страхотно интересно отношение имате и вие. И вие имахте така малко неразбирателство. Да, това ли всъщност е ключето към истинската любов? Не, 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 не. Неразбирателство. Ще успеете ли да ги изгладите? Актуално. Евентуално. Доста по-угън, колкото разбрахме. Слушайте. Йордан, ще може... така каза. Ще можеш ли да бъдеш и най ти? И да изгладиш. Не знам дали съм бременна Фина, но най-вероятно натам отивам. Ще видим. Най-вероятно ще ми излезне през усебето. Ти си биполярен. Ти си биполярен. Това е. Няма какво ще кажа. Имаме ли още гривки? Че как мислиш? Доно. Няма се да имаме... Без музика. Нямаме гривна. Колко правим? Дайте му гривна. Дайте му гривна. Да му дадем ли гривна? Да. Те я кажи. Те я? Е, аз да кажа за себе си. Еми за себе си, кажи. За него. Да. Аз съм супер за него. Аз имам какво още да прооткривам тук в нашата любов и диви и красиви. Така че... И ние така мислим. Успокои се. Давай. Тя дай си ръката. Браво. Опа. Ама защо не си поискам? Това и аз чакам да разбера. Сега. Не е така. Когато ми казаха, че аз съм най-неискрения, в началото изпаднах в абсолютен шок. Треперих, че трябва да изгоня Тея, че няма да имам гривна, която да й дам. И после тя ще ме мрази цял живот. Но после се успокоих и си припомних, че аз съм верен на себе си и съм казал каквото съм изпитал наистина, пък какво другите са преценили, не зависи от мен. Имаше малка уловка. Понеже ти беше най-наискрен, боговете на любовта решиха с тази гривна ти да избереш човека, на когото ще слугуваш в следващите 20 години. Чудесно! Само по-чакък! Още го осмислям, че съм роб на Тея. Това е най-лошият човек в къщата, на когото можеш да бъдеш роб. Тея през пе филм, че ще е до есмита, до есми, но вама са Жереми и краката, не знам си какво. Да, според мен другия епизод, че е много по-интересен. Може би тя е най-лошият човек, на който можеш да бъдеш роб и Николета. Николета просто ще бие. По новия си слуга. Само да попитам, значи аз съм печеливша в ситуацията. А, да, ти си ти си шефа в момента. Ти си шефа. Имаш си личен роб. Аз мисля, че ти си кралицата на любовния палат и в момента твоя слуга е Константин. Добре, чакай да помисля, това ми е любимата задача. Да ми подреди цялата стая. Да... Не. Сега ще си нося последствията.
Трябва да радеш именно шугата си. Да. Може ли да станеш да те огледам? Ама да се... Едно дефиле, завърти се, да видя. Ох, ох, Боже, как да го кръста. Ох, много сложна задача ми давате. Кажи любов. Антонио. Антонио! Това да не е името на някой ни е бивш. Почти към края сме. Другата седмица, тези гривни ще отидат натам. Така че, господа, вие трябва сте активни тази седмица. Много активни. Гривните са разменна монета и трябва да ги пазите и да си помислите на кого ще ги дадете следващата седмица. Скъпи любовчини, дано леглата ви да се топли и нека любовта победи. Е, добре, де, кога ще почне да се тръгва? Ми не знам, я. Ето, това беше. Добре, тогава би следвал следващия епизод да, да вкарат хора? Или пък... Не знам. Не знам. Това така ли е било през цялото време? Ами да, малко като... Виж ме мене, виж ме косата хора, аз съм като кошар днеска. Какво мислите за епизода, приятели? Напишете в коментарите, аз мисля, че епизода беше брах. Малко странен, но чакам да коментира да беше... Мазна, бате! Мазна! Беше мъжки... Добре, както и да е. Не забравяйте да ударите subscribe, камбана и следващия път отново ще реагираме заедно.